Добро утро! Епизод номер 59 от сутрешното предаване за менеджери. Темата за тази сутрин е истината за промяната. И говоряки за промяната, нека да стартирам от самото начало с това, че промяната, освен клишето, нали, че единственото постоянно нещо е промяната, един от проблемите, когато се говори за въвеждането на някаква промяна или преминаването на някаква промяна в организациите, екипите и така нататък, е всъщност, че хората се опитват да продават все едно това, което трябва да се случи. Или все едно, че промяната е нещо трудно, болезнено, някаква тежест. А нека това още от самото начало да е ясно и за вас, и за хората, с които работите, че вие непрекъснато се променяте. Т.е. вие не сте същия човек от този човек от преди 5 минути. Т.е. във вас, ако щете чисто физиологически, непрекъснато тече промяна. Около вас още повече. Непрекъснато тече промяна. Т.е. промяната всъщност на първо място е начин на живот. Начинът по който въобще всичко се случва в света е през промяна. Дори и скалите, ако щете, и предметите, и в тях, ако отидете на едно микро ниво, на атомно ниво, и там непрекъснато атомите, електроните, протоните, те се бият непрекъснато и се движат. Така че, т.е. променят се, енергията се променя, дори за нещата, които изглеждат такива непроменяеми или в покой. Всъщност почти няма нищо в покой. Всичко е в движение. Когато, ако задълбаете на микро ниво или атомно ниво. Така че основното нещо, с което искам така да ви оставя в този епизод е да спрете, да се опитвате, да убеждавате или да има някакво свръхусилие за това, че сега има някаква промяна. Или хората около вас, тогава, когато се появи резистентност, значи е нещо ново. Няма нищо ново. Дори и да е ново, то това е начинът, по който се случва живота, това е начинът, по който се случва всичко около вас. Така че за мен отправната точка, когато говорим за промяна, е, че това е начин, по който това е все едно фона, промяната е фона или ако щете средата, въздуха, в която се случва всяка една работа. Така че тогава, когато хората започнат да говорят, ама това не ми е в длъжността характеристика, ама това не го знам как става или какво ли не, и просто ми се свива стомаха, като гледам как менеджерите се съгласяват и купуват, нали, това съпротивление за основателно, тогава, когато някой каже, ама аз това не знам как се прави, ама аз това никой не ми го е казал как да го направя. Еми естествено, замислете се колко хора от хората, които гледат или ползват в момента телефоните си, са ходили на обучение за ползване на смартфон. Колко хора са ходили на обучение как да си ползват смартфона и въпреки това го ползват по 4-5 часа на ден. Въпросът не е в промяната или че трябва изведнъж да се ползва смартфон или че трябва изведнъж да се промени някакъв процес или че трябва изведнъж нещата, които правят така или иначе хората да ги правят, че нещо друго трябва да има, нещо друго трябва да се добави към нещата, които правят. Проблема не е в това. Проблемът е, че хората по подразбиране, може би, не тук, това е някаква генерализация естествено, но голяма част от хората са резистентни към промяната, защото всъщност те не са резистентни към промяната, а към очакването си за това какво ще им доведе тази промяна или какво ще изисква от тях тази промяна. Така че вашата работа като менеджер е да работите с менталната нагласа, с рамката, с представите, образите, които хората, филмите и историите, които си създават за това какво означава тази промяна. И тогава, когато има естествено съпротивление, замислете се, промяна е примерно да излезете в отпуска. Нали? Това е някаква промяна. Да отидете в друга държава, в която не сте ходили, в град, в който не сте ходили. Това е промяна. Но има ли резистентност към промяната? Има ли някакво захаросване? Сега предстои отпуска в Италия. Нали? Италия е непозната държава. Няма такова нещо. Това е самата промяна и малко се емоционализирам по тази тема, именно заради това, защото мен най-много страдат менеджерите, които са добронамерени
И когато срещна съпротивление от хората, от екипите си, което е естествено съпротивление, всъщност те почват да захаросват и да отварят себе си, вместо да има пълна прозрачност. Най-добрият ви приятел е пълната прозрачност, радикалната честност, независимо какво се случва в организацията и най-вече когато има промени. И другото нещо, което искам, надявам се това да ви бъде полезно по отношение на промяната и най-вече давам сметка сега, докато изговарям всичко това, все едно темата от промяна се насочи към резистентността. И може би това е истинското нещо, което ме провокира да създам този епизод. Тоест, вие като менеджери, върху когато реализирате някаква промяна, някаква инициатива, всъщност как да работите с естествената резистентност, да прегърнете тази резистентност у хората, не като нещо, от което вие да бягате или да се натоварвате, а по-скоро заедно като екип с хората си да може да преминавате заедно така по удовлетворяващ и приятен начин. Удовлетворяващ и приятен не означава лесен. Нали? Това трябва да е много ясно. И обикновено лесните неща не са особено голями постоянен извор на удовлетворение. Така че ако търсите да ви е лесно, всъщност окей, нали, да търсите да ви е лесно, но истината е, че източник на голямо удовлетворение са точно преодоляването на трудностите. И когато в контекст на промяната, реализирането на промяна, която е била трудна. Замислете само и си представете играчите на един футболен отбор, който да речем на финала на европейско, на световно първенство, бие с един гол разлика. И вижте очите и емоциите на тези хора, които бият с един гол разлика в, да речем, в последната минута. Тоест, те са достигнали до нещо, което им е било трудно. И нивото на удовлетвореност при тези играчи, когато на финала бият и т.е. реализират крайната си мисия да са победители, да речем, в това първенство. Едно е удовлетворението, когато са преодолявали силен противник и съвсем друго тогава, когато имат някакви смешни отбори около тях. Така че не е проблема в това какви са трудностите, с които имате да се справяте като екип. Проблемът е нагласата. Тоест и фокусът е върху това да работите с истинските неща, истинските съпротивления. Не съпротивлението, че сега има нов процес, има нова процедура, ще се увеличи работата на хората. На някой ще му се увеличи работата, на някой ще му се намали работата от това. Но общо взето, истинската работа е с нагласите и всъщност с историите, които хората си създават около това, което чуят думата промяна. И сега се сещам, бях чел някъде в една от книгите по време на MBA програмата за Change Management и там имаше някакъв такъв случай, при който един от авторите разказва история и казва всъщност тогава, когато хората се съпротивляват срещу промяната, тя никога не е срещу самата промяна, а срещу най-вероятно човека, който реализира промяната или нещо в организацията. Така че когато хората саботират някакви неща, които някаква промяна, всъщност фината работа като менеджер е да видите откъде за къде е насочено това съпротивление, за да работите с него. И всъщност това пример, който се сеща по книгата беше, нали, замислете се за мъжа ви, жена ви или децата ви, които си хвърлят примерно чорапите по средата на стаята и избухвате от това. Нали, защото, но истината е, че не избухвате заради чорапите, а заради нещо друго, заради това, че някой не се е направил усилие да подреди, че някой не е направил усилие да има приятна среда. Тоест не са проблеми чорапите, а проблема е, че вашето очакване е хората да се грижат за външната среда. Така че, но благодарение на тези чорапи, примерно, има някакво избухване. Така че при промяната никога не е самата промяна, когато хората имат някакви фрустрации, а нещо друго. Така че аз ви каня да изследвате другите неща, по-дълбоките, отвъд видимите. И две неща накрая. Прекарайте минута-две за това, кое е нещо, ако трябва минете отново през епизода, кое е най-полезното нещо, което си взимате от тези 9-10 минути. И на второ място, как ще го използвате, какво ще промените, на кой ще се обадите, на кого ще пишете, каквото идея, за да направите промяната по-лесна. Хубав ден ви пожелавам!